Илян Николов, БФФ 25-2. Адванс. Колос 20. И 15. Един диск. Тест. 5, 4, 3, 2, 1. Дай. С лице винаги, давай, да. 1. 3. Не дей бърка на бърката, бавни бърка да се възстановяваш. Скачай хубаво двата крака, гърдите до пола. 3. Прихвърляй. Да, с лице. Дишай. 1. 2. 3. 4. Бавни бърката. Скачай двата крака. 1. 2. 3. 4. Хващай 5. Айде, брой тъчен гол. И бавни бърката. 1. 3. Давай, давай, хващай едно за друго. Къде тръгна, брат? 4. Айде, лягай. 5. Бавни бърката. Хубаво гърдите. 1. Хубаво двата крака. 2. Двата крака скачи, бе. 3. 5. Прихвърляй. Аре, хващай. Ай, минута 45. Аре, едно по едно. 1. 2. 3. 4. 5. Ай, още едно. 6. Ай, давай, бавни бърпита, давай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Айде, давай. Ай, давай, хващай. 2 минути имаш, давай. Давай, 7. Едно по едно. По-бързо, бе, брат. 1. Хващай. Къде тръгна, брат? Няма време за ходене. Давай. 3. Айде, МК, давай. 4. 5. Аре, давай, минута и 30 имаш. 6. Ай, още едно, давай. 7. Давай бърпита. Минута и половина. Аре, идеален се. 2. 3. 4. 5. Давай! 6. Айде, прехвърляй. Давай, имаш минута. Айде, хващай.
Айде, дай газ сега. Хващай, бе. После ще почиваш. 1, давай. 2, Давай. 3, Отваряш го, давай. 4. Давай, 40 секунди. 5, Давай още 3, давай. 6, Давай. 7. Давай 30 секунди. 3 секунди, спринтирай. Аре, 8 Осем. бързо, давай, газ. Айде, спринт. Аре, бе. Спринт. Качай бързо, 1. 1, 2, давай. 3, 4, 5, Пет. давай. 6, 7, давай. Хващай щангата, хващай. Хващай.